Здравейте! Добре дошли отново в YouTube канала на Silk Pastor България. Днес ще ви покажем по-подробно как да си нанесете една от нашите най-луксозни колекции, а именно Версай. Останете с нас до края. Разбира се, започваме работа с пластмасов кош и вода на чиста стайна температура. Количествата са показани на всеки пакет. След това изсипете цялото съдържание на пакета във водата и разбъркайте добре. Важно е да ви споменем отново да процеждате сместа между пръстите си, за да избегнете образуване на бучки от лепилото. Както вече знаете, всички съставни части са натурални и са абсолютно безвредни за вашата кожа. Докато виждате нагледно как размесваме течния тапет, искаме да ви разкажем малко повече за тази луксозна колекция. Създадена е за уютни луксозни интериорни пространства. А специално този златист нюанс се комбинира чудесно с богати дървесни текстури в кафяви или бежови тонове, мебели в млечни и кремави тонове, а също и текстил в морска или билкова палитра. Стила е класически, модерен, съвременен и можете да го видите или закупите в специално оборудвани шоуруми в магазини във вашия град, които може да погледнете от секцията къде да купя на нашия сайт. Предупреждаваме ви, че ако материалът се нанесе на по-дебел слой, нюанса на получената повърхност може да се промени и разходната норма ще се намали. Посочената на сайта ни площ на покритие от една опаковка материал важи при дебелина на полагането 1,5 мм. Също така ви препоръчваме грундиране с бял или в цвят на мазилката водоотблъскващ грунт с финни кварцови песечинки. Готовата смес полагайте на неголеми порции с пластмасова маламашка равномерно върху повърхността от ъгъл до ъгъл от едно забъркване. Времето за съхнене на Silk Pastor е от 24 до 48 часа и зависи най-вече от температурата, влажността и вентилацията в помещението. Препоръчва се да проветрявате редовно. Показваме ви и крайен резултат. Вижте колко фини и красиви са тези златни частици. Последвайте ни за още видеа.